Спасителите намериха в морето дрейфуващ кораб и се ужасиха, когато видяха какво се намира на борда му. Но най-страшното започна след това. В средата на 20 век по Атлантическия океан плава шикозен круизен лайнер Антонио Грача. Певицата Франческо пее за богатите пътешественици нежна романтична балада и те танцуват със своите дами и кавалери. Сервитьорите разнасят на гостите напитки. Изглежда днес е някакъв голям празник. Момиченцето Кейти съставя думи с помощта на играчката си. При нея се приближава млад сервитьор и съставя фразата «Много ми е скучно». Скоро момиченцето поканват на танц капитанът на този лайнер. Всички пасажери изглеждат абсолютно щастливи. Виждаме как нечия ръка натиска лоста на лебедката. Стоманеният трос, опънат около носовата палуба, се навива на макарата. От силното напрежение той се откъсва от крепленията си и лети направо към танцуващата тълпа. Пасажерите замръзват от ужас. Този трос в пряк смисъл разделя хората на части. Ниското момиченце Кейти се държи здраво за капитана. Проблемът е в това, че тросът раздели главата му наполовина и скоро мъжът пада на палубата. А ние се пренасяме в нашето време. Спасителната команда на буксира Арктически войн вдига от морското дъно плаваща нефтена платформа, която получи пробойна. Това не е лесно и е много опасно, но е необходимо спешно да се достави платформата в пристанището за ремонт, за да не се допусне по-нататъчно замърсяване на океана. На нашите герои всичко им се получава и те празнуват успешното завършване на мисията си в пристанищна кръчма. При тях се приближава млад момък, казва се Джак Фериман и е пилот на канадската метеорологична служба. Джак разказва, че извършва патрулни полети и наблюдава времето в Беринговия проток. Преди месец забелязал на водата огромен кораб. Това судно дрейфувало по течението и не отговаряло на радиосигналите. Всички искат да знаят какъв е този кораб, ами ако на него се съхраняват някакви съкровища. Между другото, нека да се запознаем по-отблизо с нашите герои. Това е капитан Мърфи, неговите помощници Епс и Гриер, механикът Сантос и двама водолази Доч и Мандер. Джак иска да плава заедно с екипа на Мърфи и изисква 10% от съкровищата, които ще намерят на борда на този кораб. Защото само той знае къде точно се намира странното судно. Екипажът се съгласява и скоро всички те тръгват към Беринговия проток на спасителния буксир Арктически войн. За да скъсят времето, те слушат музика, гледат телевизия, четат и бъбрят за всичко на света. На морето започва доста силна буря. Пред тях се появява някакъв голям обект. Да, това е същият кораб, който търсят. Той наистина не отговаря на радиосигналите. Скоро буксирът на нашите герои се врязва в него. Мърфи вижда надписа на борда – Антонио Грача. Значи това е италиански лайнер, който изчезна преди почти половин век. Сега е цял покрит с ръжда. Нашите герои се качват на палубата на огромния лайнер. Гриер и Джак оставят на спасителния буксир. Мърфи и неговият екипаж се скитат по палубите и каютите на лайнера. Хората искат да знаят какво се е случило тук. За сега е ясно само едно. Тук е минавало грандиозно парти, а после всички пасажери са изчезнали някъде. На масата лежи играчката на Кейти. Тя сама съставя фразата «Добре дошли на борда». У Мърфи и неговия екипаж престава да работи радиовръзката. Те чуват странни звуци, приличащи на смях и музика. Когато нашите герои се пробиват към капитанския мостик, под краката на Мандер се проваля подът. Епс хваща другаря за ръката. Докато Мандер извличат нагоре, момичето забелязва отдолу призрака на Кейти. Тя внимателно я гледа, а после изчезва. Епс мисли, че това е нейна халюцинация. Мърфи и неговият екипаж продължават да изследват лайнера. Те разбират, че преди тях на това судно са успели да побиват немалко хора. Например, тук има електронни часовници, които още не са съществували в средата на 20 век. Нашите герои решават малко да поспят, а на разсъмване да вземат кораба на буксир. Те се връщат на борда на Арктическия войн. Мърфи разказва на другарите легендата за корабите-призраци, които дрейфуват по океана. Никой не му вярва. Още той успял да забележи, че на борда на Антонио Грача няма спасителни лодки, а двете котви са отрязани. Епс разказва на Джак, че видяла на палубата призрак на малко момиченце и това я безпокои много.
Момъка също го вълнуват думите й. Сутринта нашите герои научават, че на лайнера има пробойна и той постепенно потъва. Изглежда наскоро се е врязал в остри скали. Трябва да се поправи Антонио Грача, преди да се вземе судното на буксир. За ремонта може да отидат около 3 дни. Нашите герои отново се качват на палубата на лайнера и продължават да го изследват. Радиовръзката отново се прекъсва. Мърфи намира капитанската каюта и забелязва на масата недоизпита бутилка уиски. От огледалото го гледа призракът на истинския капитан и Мърфи изпуска чашата си. Епс намира изоставен басейн. По стените му има дупки, приличащи на отвори от куршуми, а по пода се валят използвани гилзи. Момичето отново забелязва призрака на Кейти. Джак намира Епс и й помага да се измъкне. Междувременно басейнът се пълни с червена течност и това изглежда много страшно. Епс и Джак стигат до пералнята. Там ги чака още по-ужасна находка – множество тела. И това не са пасажери на Антонио Грача. Тези тела не са тук повече от месец. Гриер чува нежния глас на певицата Франческа и мисли, че някой го разиграва. В пепелника лежи свеж фас с следи от червено червило. Само че Епс не боядисва устни. Междувременно самата Епс заедно с Джак намира няколко кутии. В тях седят плъхове, а под плъховете лежат златни кюлчета. Момичето се опитва да повика Мърфи, но в рацията звучи непознат глас и я моли да погледне в хладилната камера. Епс го прави и там я нападат 2 фигури в балахони. Да, това са Додж и Мандер. Ами шегаджи. Целият екипаж се събира около кутиите с златото. Мърфи иска да натовари всички кюлчета на своя буксир и да ги вземе със себе си. Вече не им трябва този лайнер. Намереното злато стига за всички. Обаче преди започването на товаренето на борда на буксира, сам от себе си се отваря вентилът на газовата бутилка. Сантос в този момент се намира на буксира и моли екипажа да пуснат двигателя. Епс отново вижда призрака на Кейти. Момиченцето умолява нашите герои да не пускат мотора. Уви, твърде късно. На буксира се разнася мощен взрив. Сантос не успява да оцелее. Буксирът първо гори, а после потъва. Нашите герои са в ярост и отчаяние. Сега не могат да напуснат Антонио Грача. Проблемът е, че в судното все още има пробойна и скоро то ще потъне. Единственият шанс за спасение е да се заделва пробойната в дъното на кораба, да се ремонтира двигателят, да се изпомпва водата и да се опита да се доплава до най-близките острови. Междувременно на борда на лайнера продължава да се твори някаква дяволщина. Например, консервите на кораба първо изглеждат ядивни и дори апетитни, а после се превръщат в купчина живи ларви. Гриер се напива и се връща в онзи ден, когато на борда на Антонио Грача пееше прекрасната Франческа. Тя се приближава до Гриер, целува го и го кани на танц. Призрачната певица примамва мъжа в капан. Той я следва и от голяма височина пада на остър стоманен трос. Лицето на Франческа моментално остарява. Епс намира бордовия дневник и научава, че сред пасажерите на Антонио Грача е имало момиченце на име Кейти Харвуд, което живеело в каюта на втората палуба. Тя отива там и вика Кейти. В нейната каюта се намират много детски рокли, играчки и рисунки, а още там има нейното тяло. Внезапно се появява призракът на Кейти. Момиченцето разказва на Епс, че техният кораб също е призрак. Хората на него не са живи, но душите им не могат да напуснат судното, докато някакъв господар не събере определено количество други души. След това Кейти силно крещи и изчезва. Мърфи пие с призрака на капитана на Антонио Грача и научава, че намереното от тях злато първоначално се е намирало на потъналото судно под названието Лорелея. Мъжът пита дали е успял някой на онова судно да оцелее. Призракът на капитана подава на Мърфи снимка, която го плаши много. Той бяга да търси своя екипаж, но натъква на призрака на Сантос, който иска да се отмъсти за гибелта си. Капитанът намира Епс. Мърфи вижда вместо нея призрака на Сантос и напада своята помощничка. Момичето спасява Джак. Оцелелите герои заключват неадекватния Мърфи и решават да продължат ремонта на кораба. Мъжете изпомпват водата от машинното отделение, а Епс се отправя да търси Гриер. Уви, той сега също е в света на призраците. Отново се появява Кейти и взема Епс за ръката, за да й покаже всичко, което се е случило на Антонио Грача в деня на катастрофата. Оказва се, че част от екипажа решила да вземе намереното злато за себе си и да не остави жив нито един свидетел. Предателите се разправили с пасажерите на лайнера и другите членове на екипажа.
Някого отровили с плъхова отрова, на някого пуснали куршум в басейна, а част от пасажирите загинали от същия онзи метален трос, който видяхме в началото на филма. От Кейти също се отървали. Старшият помощник не искал с никого да дели златото и изпратил на онзи свят всичките си съучастници. След това с него се разправила Франческа, обаче от нея се отървал непознат мъж. Когато се обърнал с лице към Епс, момичето го познало. Това е Джак. Епс разбира, че попаднали в неговата внимателно планирана капан и бърза при Мърфи. Обаче неговата камера е изпълнена с вода и капитанът също е преминал в света на призраците. От ръката на Мърфи се изплъзва снимката на Джак. Епс предупреждава Додж, че Джак не е този, за когото се представя. Когато той се появява, момичето се преструва, че не го подозира в нищо, а сама бяга след Мандер. Уви, и той успял да се отправи в света на призраците. Джак иска да си тръгне и обижда Додж, наричайки го страхливец и нищожество. Обиденият Додж пуска в Джак куршум, но момъкът веднага оживява и в неговия облик слиза в машинната зала. Той вижда как Епс поставя взривни вещества. Момичето иска да изпрати този проклет кораб на дъното. Джак приема истинския си облик и признава, че не е обикновен човек, а истински ловец на души. Трябва да изпълни нормата си, иначе ръководството ще бъде много недоволно. Джак обещава да запази живота на Епс, ако тя продължи ремонта на кораба. Момичето отказва и въпреки яростната съпротива на Джак, активира взривното устройство. Лайнерът горящ потъва, но призракът на Кейти успява да покаже на Епс изхода от потъващото судно. Момичето вижда как освободените души на пленниците на кораба Призрак най-накрая получават свобода и отлитат в отвъдния свят. Сред тях има и душата на Кейти. Епс спасява минаващ наблизо пасажерски лайнер и я доставят на брега. Санитарите я возят към линейката. Момичето вижда как няколко души внасят на новото судно кутии с златото. След тях следва жив и здрав Джак. Епс крещи «Не!»